Георги, айде бе, от 30 минути си в тая баня, бе, какво толкова си миеш? Значи ще закъснееш, момченце, няма да повтарям. Значи през 5 минути да идвам да викам. Абе, Георги, бе! Айде, бе, момченце, каква е тази чалгия, деца чува банята? Какво правиш, бе? Значи, шило такова. От 20 минути да викам. Слушаш ми чалгия и ми се хилиш сигурно вътре. Виж, какво няма да се разберем, отварям вратата. Мамо, не ви моля да се бъди. Айде на здраве, Снеже! Честита Коледа, ма! Георги, стига си буталки лядене, бе! Пак шедем! Георги, какво става, бе? Защо спиш още? Нали ми обеща да ми помогнеш? Да нагласим софрата за бъдни вечер. Какво е това? И така става, като ми стоиш цяла вечер на този компютър. Пълно безхаберие и мързел. Направо безобразие. Аз какво да направя по-напред? Баница ли да пека? Сърмите ли да пълня, а ти да ми лифтониш цял ден? Няма как да стане. Ама до вечера с баща ти ще сте първи на маса, като не видели. Айде стави, обличай се и заминавай до магазина да ми вземеш ориз, че след малко ще побеснея. И не отговарям. Безхаберие, същи като баща ти. Леле, закъснях за Даско. Абе, кой ми изява сладолета? Не ми казах да не го пипате. Мамо, излизам. Не ме чакай за вечеря. Не знам дали ще се прибера. Чао. Бе, тая вас за нещо не ми харесва да стои там. Така е супер. Мамо, имам 6 на теста. Всички други имаха двойки. Ма теста беше елементарен, не ги разбирам. Може ли малко по-тихо? Опитвам се да си гледам любимото шоу. Не знам отговор на този въпрос. За какво само мене питате? Има 20 човека в тая стая. Какво контролно, бе? Как контролно? Аз не съм учил. Гошо, що не ми каза, че имаме контролно, бе? Някои хора се опитваме да пишем. Само ми кажете, когато сме готови да почвам да говоря. А почнахме ли? Оле, къде ми е камерата? Здравейте! Аз съм Жозепа, но всички нагалено ми викат Жужи. А в социалистическите мрежи съм по-разпознаваема като Жужи долна черта Official. Ами аз съм инфлуенсърка, модел, дизайнер, актриса. Не съм русалка! Но в момента съм безработна. Мечтата ми е да стана певица, по-точно пок-фолк певица. Те червени домати, кой ги мама разклати? Те червени домати. Да. Дали мога да пея? Кой ги мама разклати? Те нали за това са измислили плейбека? Той нали ще го изрежи ти? Как не? Оли, мога ли да тигна? Важно е. Ало, майко, кажи ма. Не мога да говоря, че в момента съм на интервю. Нема ти луда ли си за каква работа, ма? Тук за едно предаване с розети. Луда ли си, ма? Пак да ми се излагаш по националната телевизия. Нима снимайте, пия вода. Влизам в предаването с розети с една цел. Да намериш любовта? Не бе, ти лут ли си? Да изкарам някой друг лев и да натрупам малко последователи. Оле, аз съм забравила да махна етикета на палтото. Нищо, и без той ще го връщам. Значи, Георги, аз повече няма да те слушам, да идвам в най-голямата студ. По средата на зимата, аз на плажът се разхождам. Изобщо не ме интересува, че е Варна. Не ме гледай, момченце. Ще се разболея. Жена на средна възраст.
Знаеш ли колко време ми отнема да се излекувам? Тръгва веднага ден повършия. Георги, какво правиш в студените води, бе? Ела тук веднага, че ти момченце. Ще се поболееш, бе. Имаш ли връзка с главният мозък? Аз пари за лекарства нямам. Влизаш там в болницата и се оправяш. Същият, баща си. Малумна работа. Хич не ме интересува, че е морето. Ти нормален си минус 10 градуса на въдка. Тръгва веднага ден повършия. Ей, някой ще влиза ли в банята, че влизам да се къпя? Не. Не? Добре. О, чакай, че се забравих хабрията. Абе, Анастасио! Оф! Добър ден, скъпи родители! Аз съм госпожа Катя Караманова и ще бъда класен ръководител на вашите деца тази година. Така, започвам с най-важното. Ще събираме пари за помагала по английски език. Работим по нова програма и трябва да поръчаме веднагически, за да пристигнат до 15 септември. Така, един представител ще ми трябва от родителите, който ще отговаря за събирането на парите. Желаещи? Аз с пари не разполагам. Тогава аз ще избера майката на Георги Ваня. Парите да са събрани до 15 по 140 лева събираме. Тя колежката по английски Николаева ще ви каже какво друго ще изисква. Родителите на последните членове. Надявам се вашите деца да не си говорят така в учебните занятия, както вие си говорите в момента. Ами това е от мен за сега. Ще се видим на родителска среща след около месец да обсъдиме коледното тържество и събирането на пари за коледно украса. Wow, che bella decorazione, Dio mio, è bellissima. Декорацията италианска ли е? Много е хубава. Айде бе, Георги, 20 минути те чакам ми отвориш тази врата. Тук събуваш ли се? Събуваш се, естествено. Я да видим сега. Какъв апартамент си взел? Много, ама много бялото, ти ще се изцапа бързо. Къде е пералнята? Къде е хладилника? О, мамайко! Хей, ама те убого направили той бе, колко пари даде за тъй нещо? Колко, казвай. То убого мрамор, ама то и нещо ти студен на краката зимата. Я служи един голям килим червен тука по средата. Какви са те с парцаля на земята? Какви са те с парцаля? Да се почина. Ой! Първо чи малко, второ чи ниско, трето чи твърдо като камък. Замина ми кръста. Вари ми напред едно кафе, че направо ще си тръгна след малко. Айде заминавай. Фу.